Тебя не знаю, как просто правило. Что-то правило не что. Из города. Риза, да? Не, не буду из города, просто что ты... Ще си изгладя всички трехи, да после, защото после. Готово е. Сега тук. Така. Готово. Утре ще облека за училище тази риза. Тук ще оставя, а по... Ох, я учета. Време да читам. До коя страница? До 568. А не, до 92 раз пък не сме предва долу. С тези думи Бог се представя на човек и му съобщава първото условие, за да съществува в общение между него и човека. А това условие е терминеш на човека да търси съхранение пак от Бог започна ли служи или по-добре. В тази книга направо трябва да си взема тази и тази. Аз не ги имам в къща, сега съм пред баба, защото баба ще супер много библии. Така си. Това време още да я може да се тъпча, тъпча, тъпча. Така да си изгоря шапката. Шапката да си изгоря. Утре ще се похваля на цялото ми училище, че тази шапка е 100 лева, пък тя е един лев тази шапка. Как ми отива? Че не трябва да се глади? Ще изгори? Ще изгори, ще изгори, ще изгори.
да, приятели, това беше видеото, да на две харесва, дайте тъмс нагоре, абонирайте за мен, дайте повече харесвания и се абонирайте за мен. Довиждане!